космическите влияния на този война. Уважаеми колеги, скъпи гости, дами и господа, чест и удоволствие за мен е да представя нашите резултати по изследванията на космическите влияния върху глобалните изменения на климата. Както виждате, космическите влияния върху земния климат са изключително многобройни. Когато аз подготвих семинара, мислех, че ще мога да говоря върху повечето от тях, но всъщност, като стана готова презентацията, стана ясно, че мога да се спра сега само върху слънчевите въздействия върху земния климат, тъй като темата е изключително обширна. И по тази причина ще говорим само за слънчевите въздействия. Те биват няколко вида. Първият вид е периодични въздействия. Едни от тях са предизвикани от ротацията на Слънцето около собствената му ос. Те не са много съществени. Вторият вид са доста популярни. Това са 11-годишния и 22-годишния слънчев цикъл, които са свързани с цикли на слънчевите петна. И третия вид, който всъщност е най-съществен от тези въздействия, са дългопериодичните цикли. В интерес на истината се оказва, че те са най-мощни, но просто трудно се детектират в експерименталните записи. Следващия вид е също много интересен и най-слабо изследван. Това са взривните вариации на слънчевото излъчване. Те се случват изключително рядко, но могат да станат причина за изключително драматични последствия върху Земята. И последния вид вариации от тях са кратковременни флуктуации, които не са особено съществени. Източник на цялата енергия в климатичната система е Слънцето. Така че вариациите на слънчевото излъчване са източника на радиационно фокусиране на климатичните промени. Едва в края на 70-те години с напредването на космическите измервания на тоталната слънчева радиация се е установило, че слънчевата константа се променя с времето в рамките на периода на въртене на Слънцето. 11-годишния слънчев цикъл. До тогава се е смятало, че слънчевото излъчване е постоянно и то не се е разглеждало като възможен източник на промени на климата. Тенденция към такова опростяване при изследване на източниците на климатичните промени постепенно отслабва, но все още съществува, особено при биолозите и еколозите. Доклада на Института Маршал заключава, че най-важният фактор, движещ климатичните промени, е интензитета на слънчевата радиация, достигаща Земята, която се определя от самото Слънце. Заключенията на Борда по климатични изменения на Националния съвет по научни изследвания на Щатите за слънчевото въздействие върху глобалните изменения са следните. Първо, слънчевите вариации директно форсират глобалната повърхностна температура на Земята. Второ, слънчевите вариации модифицират озона и структурата на средната атмосфера. Трето, слънчевата променливост вероятно засяга куплирането на горната и средната атмосфера, т.е. връзката между тях и биосферата. Четвърто, ние трябва да подобрим знанията си за слънчевата променливост, за да разберем и предскажем слънчевите въздействия върху глобалните промени на климата. Така, тук сега аз имам два въпроса към всички вас. Първият въпрос ще помоля само метеоролозите да не се обаждат. Това е какво разбирате под климат. Кой може да дефинира климата? Просто от човешка гледна точка, как си го представяте климата? Какво представлява? Някакви идеи? Какво? Други идеи? Продължителни периоди. За продължителни периоди. Повече от 30 години поне да бъдат. Така, значи аз ще ви кажа защо ви питам това нещо. И значи буквално наклон. Клима. То клима, нали? Среден род е. Клима надолу. Да. И е свързана с идеите на географията още през 18 век, че всъщност географската ширина е съществена за определението на особеностите на времето, дадена точка.
географията. Други идеи? Може да кажете система от фактори, които обуславят. Още идеи? Устаряеми явления в атмосферата. Устаряеми. Така, значи сега ще ви кажа защо ви питам. Академика по метеорология Стойчо Панчев ми каза преди време, че е направил една анкета между 200 души, избрани на случайен принцип, какво е климат, и се оказало, че само представите на двама или трима от тях се приближават в известна степен до реалната дефиниция на климат. Значи климата всъщност представлява характерно време за даден географски район или за дадено място, но осреднено за много дълъг период от време. Или аналогичната дефиниция, която е всъщност същата, но казано на други думи, климата представлява характерните особености на метеорологичното време за даден район за достатъчно дълго време. Сега, имам още един въпрос към вас. Кога започва антропогенното затопляне? Според вас всички говорят за глобалното затопляне, за това, че хората го предизвикат. Кога започват да го предизвикат хората? Глобалното затопляне. Индустриалната революция. По-рано. Други идеи? Още през Холоцена се твърдят в някакви изследвания. Други идеи? Въпросът е неправилен. Кога започва затоплянето, а не дали това е антропогенно. Не, значи говорим специално за антропогенното и сега ще видите защо. Съществува ли такова антропогенно? Това е друг въпрос. Значи, да, този въпрос е много правилно зададен, тъй като през 2006 700 водещи учени внасят една петиция в Американския парламент, в която се твърди, че глобално затопляне въобще няма. Аз познавам лично поне 10 от тях. Има професори в Харвардския университет, всъщност водещата фигура е професор в Харвард, точно по климат. Уили Сун се казва. С него работи една астрономка, която е познана много добре. И други хора от такъв калибър. Какви са техните аргументи? Най-непоклатимият аргумент е, че всъщност се оказва, че и на Марс има глобално затопляне, защото там се разтапят полярните шапки в рамките на наблюденията им. А на Марс няма въобще парникови газове. Така че очевидно този процес е предизвикан от Слънцето. Сега, това, което виждате тук на тази фигура, на горната част са представени вариациите на слънчевото излъчване за последните 130 000 години. Долу е представена вариацията на средната температура на моретата. Както виждате... Защо 130 000? 130 години, прощавайте. Да. Значи грешката е може. 130 години, да. Както виждате, вариациите на температурата следват слънчевите вариации до един момент. Това е някъде към 1975 година, когато слънчевата радиация един път започва да пада, обаче температурата започва да продължава да се покачва. Ние направихме една сметка с моите студенти от магистърската програма по космически изследвания в рамките на упражненията на един курс и се оказа, че 52% от вариациите на температурата през последните 125 години са от слънчев произход. След това решихме да отрежеме тази част, която очевидно е свързана с антропогенно затопляне. И отново сметнахме корелацията. Оказва се, че 77% от вариациите на температурата преди 1975 година са от слънчев произход. Това наше заключение се оказа, че вече е публикувано от други специалисти и те са достигнали до същото заключение по абсолютно независим път. Така че всъщност тяхната група смята, че дори и слънчевата променливост да предизвиква всички климатични промени преди 70-та година, тя не може да
бъде причина за повече от половината от силното нарастване на глобалната температура след 70-та година. Всъщност ние живеем в парникови газове, но за да оценим тяхното въздействие върху климатичната система е необходимо да знаем природните климатични промени, дължащи се на слънчевите вариации. Защото Слънцето нагрява Земята и следователно слънчевите вариации са първичните вариации на форсирането на климата. Климатичните промени са много важни за човешкия живот, но здравето и живота на хората зависят дори директно от слънчевата променливост. Тази причина изследването на слънчевата променливост само по себе си представлява много голям интерес, не само научен, но и практически. Атмосферната циркулация силно маскира слънчевото въздействие върху климата, особено в кратковременни периоди. Това е една от главните причини за популярната представа, че няма никакво слънчево въздействие върху климата. Съвременните изследвания показват, че такова въздействие съществува и то е значително по-силно, отколкото се очаква от малките вариации на слънчевото излъчване. Но то е по-ясно в продължителните глобални записи. Вземайки предвид, че вариациите на слънчевата константа през 20 век са едва 0,3% от нея, е очевидно, че има един или повече механизми на нелинейно усилване на слънчевото въздействие върху климата. Сега следващия ми въпрос към аудиторията е защо Гренландия се казва зелена земя, след като 99% от нея е замръзнала. Защото е била преди това зелена земя през 17 век и беше някъде там. И по-рано. Значи тя е намерена... Да, тя е намерена преди 1000 години. По това време това е средновековния максимум на климата, който е свързан с максимум на слънчевата радиация, много продължително, освен това и доста силен. Това е една реконструкция на слънчевото излъчване за последните 1000 години, което е получено с луминесцентния косвен запис на инсолацията. Инсолация наричаме количеството слънчева радиация, достигащо до повърхността на Земята. Това идва от Слънце, Соли. Така, на долната крива виждате реципрочната крива на атмосферната продукция на въглерод 14, която се смята за много добър индекс на слънчевата активност. Практически двете криви съвпадат в рамките на различията на разделителната им способност. Тук в тази вставка е показана една възстановка на вариациите на слънчевата радиация, слънчевото излъчване за последните 500 години, като тази част е получена от слънчевите петна, от числото на Волт, а тази преди нея е получена от честота на наблюдение на полярните сияния, понеже тук няма систематични наблюдения на числата на Волт. Сега, всички вие знаете много добре, че така изглежда кривата на вариациите на годишното число на Волт. Но тази крива не е свързана директно с вариации на слънчевото излъчване, но такива вариации са записани в нея. Всъщност, като се изглади тази крива с 20 годишно пълзящо средно, например, се получава реконструкция на вариациите на слънчевото излъчване, която е дадена ето тук. На горната крива е един луминесцентен запис на количеството слънчева радиация, стигнало до Земята по същото време. Това е една друга реконструкция, пак получена от числата на Волф, но с доста по-сложни сметки. Тя е калибрирана даже в вата на квадратен метър. Това са стойностите на слънчевата константа. Това е направено от Дъглас Хойт от НАСА. Това е въпросният индекс на Хойт. Той много прилича, между другото, на изгладената крива на числата на Волф, с която ние работим често. Това са два записа. Горният запис е луминесцентен запис на слънчевата радиация на повърхността на Земята. Долу е запис на вариациите на слънчевото излъчване за същия период. Двете криви са приведени в един и същи формат. И всъщност корелацията между тях е равна на най-високата корелация, получавана някога между два слънчеви индекса, директно измерени на Слънцето. Макар че това е косвен запис, корелацията е 0,90, корелационният коефициент, така че
Това показва, че ние много уверено може да използваме луминесцентните косвени записи на слънчевата радиация като запис на слънчевото излъчване, само че тук има един тренд, който се наблюдава даже с просто око. Той се дължи на вариациите на количеството слънчева радиация, получени в резултат на орбиталните вариации, т.е. от промяната на орбитата на Земята около Слънцето, тъй като това е мерено на Земята, това е мерено на Слънцето. Тук виждате, че повърхностната температура на Земята отговаря на измененията на слънчевата радиация. Това е един резултат, получен от лабораторията по атмосферна и космическа физика в Болдер, Колорадо, Университет в Калифорния. Болдер. Така. Сателитните измервания на слънчевото излъчване показват, че то варира с 0,4% за периода на измерванията му от космоса, но има данни, че то е варирало многократно повече през последните хиляди години. Тук са показани вариации, съставна крива на вариациите на слънчевото излъчване, измерени от космоса. Тук виждате вариациите на слънчевото излъчване в резултат на въртенето на Слънцето около собствената му ос. Средностатистически въртенето на Слънцето около екватора е 27 дена. Към полюсите периода на въртене нараства, тъй като Слънцето не е твърдотяло, то се върти с диференциално въртене. Следващия ми въпрос ще ви изглежда направо смешен. Каква е продължителността на 11-годишния слънчев цикъл? Не е 11. Средно е 11. Между 9 и 11. Между 9 и 14. Така, други идеи? Продължителността на 11-годишния цикъл варира от 7 до 17 години, от максимум до максимум, и това е било известно много отдавна, още преди въвеждане на статистическите методи. Това е една периодограма, това е 7 години, това е 17 години. Всички тези пикове всъщност са свързани с 11-годишния слънчев цикъл. За разлика от него, 20-годишният слънчев цикъл е много по-стабилен. Така че това е един интересен феномен. Макар че 11-годишният цикъл и 22-годишният цикъл са свързани. Това са цикли на промяната на броя числа и те са свързани с промяната на магнитното поле на Слънцето. Значи, Слънцето си обръща магнитното поле в една посока, средно статистически за 11 години, но пълното обръщане е за 22 години. Всъщност, ако единият цикъл слънчев 11 годишен е по-дълъг, следващия обикновено е по-къс и затова стабилността на 22 годишния цикъл е много по-голяма. Сега, по силата на логиката би следвало, когато имате повече петна на Слънцето, неговото излъчване да намалява, а не да се покачва, защото петната са участъци на Слънцето, нагрети до по-ниска температура и те излъчват по-слабо, което се вижда тук много ясно. Да, но практически винаги около тези по-студени участъци на повърхността на Слънцето има доста по-големи по площ, по-горещи участъци, които всъщност предизвикват повишаването на слънчевата светимост, когато има повече петна. По тази причина, всъщност, когато имаме повече петна, имаме по-висока светимост на Слънцето. Така, тук виждате интензитета на цикли на температурата в един запис от Триес, Италия, като най-силните температурни цикли в района съвпадат с слънчевите цикли от 11, 22 и 70 години. Това са интензитета на циклите в един луминесцентен косвен запис на слънчевата инсолация. Това е по-късо, по-кратките цикли от същия запис. Това са цикли на температурата в Алберта. Тук присъствието на 22 годишни и 11 годишни слънчеви цикли показват, че вариациите на слънчевата константа, които са с амплитуда 1 до 0,4%, могат да предизвикат измерими вариации на въздушната температура. Това са 11 годишни и 22 годишни цикли. Тук са показани най-интензивните цикли на слънчевото излъчване. Тези колони са
вариации на слънчевата константа, които са предизвикани от тези цикли. Това са тази колона, за съжаление тук не се вижда, това са вариации на интензитета на дипола на геомагнитното поле и последната колона са вариации на реципрочната скорост на образуване на въглерод 14 в атмосферата. Сега, слънчевите вариации се оказват, че влияят и върху морското ниво. Тук виждате един запис на скоростта на изменение на морското ниво през 20 век. Това са с синьо дадени данните, които са съпоставени с годишните стойности на числото на Волф. И тук се вижда, че има някаква корелация между двете. Сега, какво представлява промяната на морското ниво? Тук са систематизирани най-добрите данни за вариациите на морското ниво през последните 11 000 години. Логично е морското ниво от последния ледников период плавно да нараства към наше време, обаче това не е така. Най-добрата реконструкция, която е тук дадена с отдебелена черна крива, показва, че морското ниво има доста големи вариации, които са с продължителност като тази на слънчевите цикли и най-вероятно те се предизвикват от хилядолетните цикли на Слънцето. И тук стигнахме до взривните вариации на слънчевото излъчване, които са най-интересната и най-слабо изучаваната част от този проблем. И тук отново имам един въпрос към вас. Какво ще стане, ако изведнъж слънчевото излъчване се повиши с 10%? Както си седиме тук и за един път бум, нещо става на Слънцето, повишава се с 10% слънчевото излъчване, какво ще стане на Земята? Стане толкова. Други идеи? Обвикването на облаците ще опаира и така да се каже. Други идеи? Значи... Тропичен климат навсякъде. Така. Пустинен климат. Не, нещо съвсем друго ще стане. Значи всичките идеи не са много добре аргументирани. Човек трябва много сериозно да помисли по този въпрос и като мисли сериозно, той достига още един път и още един път до заключението, че всъщност основният процес, който ще стане, ще бъде изключително силно увеличаване на изпарението на водата от океаните и от всички водни басейни. Причината е следната. Значи, водата поглъща в инфрачервената област много силно. Практически ние, ако виждахме в инфрачервената област, водата щеше да изглежда черна и непрозрачна. Всъщност тя е прозрачна, но само във видимата област и част от ултравиолета. При това положение, като се повиши слънчевата радиация, се повишава изпарението на водата, особено топенето на ледниците. Практически е доказано, че топенето на ледниците зависи не от нагряването от температурата, от нагряването от слънчевата радиация. Аз лично съм влизал в ледник в Хималайте, който се топи при температура минус 10 градуса. Направо вода тече от него по причината, че той се нагрява от слънцето. Така. Значи повишава се изпарението. При това тази вода се натрупва в атмосферата под формата на много мощна облачност и започват валежи. И това е един процес, който ще трае докато седи така висока слънчевата радиация. Същевременно температурата обаче няма да се повиши. Причината е хладилния ефект. Изпарението на водата понижава температурата. Това е механизма, по който става охлаждането във всички хладилници. Самото изпарение, това е механизма, по който се охлажда. Тоест, става нещо на Слънцето, дига се изпарението на Земята, почват да се топат ледниците, повишава се морското ниво в резултат на топенето на ледниците, особено полярните ледници, но температурата не се качва. Сещате ли се къде е описано такова нещо? Потопа. Да.
потопа. Всъщност, ние си мислиме, че потопа е описан само в Библията, нищо подобно, той е преписан в Библията от много по-стари исторически източници, като в Библията, откъде е преписан, сега няма да коментираме точно, но най-стари от тези източници идва от Шумер, но не на шумерите. Той от 25 век преди новата ера, 2478 година датира. Обаче, което е по-интересно, се оказва, че такива легенди и предания има даже в североамериканските индианци. Тоест, тук говорим за един процес, който не е ставал само в Европа и Азия, това е един глобален процес. За да стане глобален процес, няма земен механизъм, по който да може да стане такова нещо. Значи, очевидно, това нещо, за което говорихме, би могло да бъде единствената смислена причина за въпросния потоп. Сега, каква е причината да се занимаваме с този въпрос? Причината е, че преди време ние правихме един анализ на вариациите на валежите в миналото в България. И тук виждате една реконструкция. След малко ще говорим как е направена тя, но какво виждаме тук? Това е общо взето наше време. Някъде преди 7500 години има един невероятен пик, който е 50 пъти днешния валеж, осреднен за повече от 100 години. Това е нещо просто невероятно и ние започнахме да мислим за някакъв механизъм, който може да го обясни това нещо и стигнахме до този резултат. Публикувахме това нещо в един много телеграфен вид и тази работа общо взето беше така позабравена. Докато миналото лято, през август месец, звъни телефона в факултета, някъде към 7-8 часа вечерта, дигам глас и някакъв казва: добър ден, ние сме от National Geographic Channel, четахме една ваша статия, видя ни се много интересна, искаме да направим филм за нея. При което аз бях просто потресен, но все пак успях да се взема в ръце и следващата му приказка беше: свободен ли сте през месец септември да дойдем да снимаме филм. И аз така му казах: ами свободен, ще гледам да се освобода. Те дойдаха, но не през септември, дойдаха през октомври да снимат филма. И част от този филм е сниман в този факултет. Сега ще видите едно малко парче, най-вече за да мога да ви покажа материала, който е получен. Значи това е фрагмент от филма. В началото тук показват какво е станало. Отива до пещерата, откъдето е взет въпросния образец. Това е Питър Ганди, с който се срещаме тук. И след малко той ще влезе вътре, за да види откъде е взет образеца, при какви обстоятелства. Да. Оказва се, че Питър Ганди има клаустрофобия, той е страх от тясното, а там трябва да мине през едни такива дупки. Въпреки това, той се оказа достатъчно интелигентен да проумее, че за да влезеш дълбоко в тайните на природата, трябва да влезеш дълбоко в недрата на земята. И се прежали човека и влезе и тук стига горе-долу до мястото, откъдето е взет образец. Сега малко за механизма, по който се образува този материал. Материалът, по който е получен предишния резултат, е чист калциев карбонат, полиморфна модификация калцит, който се образува последния начин. Значи над него има десетки метри варовик. Когато дъжда пада върху варовика, част от него преминава през скалата и го разтваря. При това разтварянето става не от самата вода, от въглеродния двуокис, който е разтворен в нея.
разтвора се намира в подхидростатично налягане, което е равно на дебелината на скалата вътре. Когато излезе на повърхността и облее тези калцитови образования, въглеродният двуокис излита и въпросният калциев карбонат започва да се утаява върху калцита слой по слой, микрон по микрон. И всъщност, като се датира този материал с абсолютно датиране с въглерод 14 или с уран торий, могат да се получат количествени реконструкции на валежите в миналото, тъй като се оказва, че скоростта на нарастване на калцита е линейно пропорционална на количеството валеж. Това нещо е калибрирано с метеорологични данни, е установено и се използва в много лаборатории по света. Сега, след това Питър Ганди идва тук в нашия факултет да види в лабораторията какво става. Това е въпросният материал, това е калцита, това са слоеве в него, които не са годишни. Целият този материал е образуван за около 250 000 години. Не непрекъснат растеж, има няколко прекъсвания по времето на ледниковите периоди, когато целият район е бил заледен, но от него са получени въпросните реконструкции. Тук National Geographic се опитва да покаже нашата идея за механизма, по който може да е предизвикано взривно повишение на слънчевото излъчване. За съжаление, тяхната анимация не е много добра. Това ще го коментираме след малко. Сега, това, което виждате, е падане на комети върху повърхността на Слънцето. Това са наблюдения, направени от слънчевия коронограф в орбиталната станция Сохо. Ласко се нарича този уред. Това е кометата, която пада върху Слънцето. Сега, комети се оказва, че падат върху Слънцето много по-често от астероиди, не предизвикват някакви сериозни поразложения. Причината е, че кометите са изградени от лед и твърд въглероден двуокис. Когато минават близо до Слънцето, кометите се изпаряват много силно. При това положение те олекват и се променят траекторията. И при следващ оборот те вече могат да паднат директно върху Слънцето. Това нещо наблюдаваме много пъти. За щастие, при астероидите не е така. Астероида, когато минава покрай Слънцето, той не се изпарява съществено, защото той е твърда скала, много високо топима, между другото. Но има друг механизъм, при който може астероид да падне върху Слънцето. Това е, ако той мине много близо до тежка планета Сатурн или Юпитер, тогава той го придърпва и вече орбитата му се деформира и той може да падне директно върху Слънцето. Така че по тази причина сблъсък на астероид със Слънцето за сега най-вероятно не е наблюдаван, макар че много трудно може да се каже при тези наблюдения от Сохо дали това е астероид или комета, но най-вероятно, ако се сметнат орбитите, се оказва, че е комета. Сега, това е един друг механизъм, който го работи Института по океанография. Всъщност Черно море се оказва, че е залято по същото време от водите на Средиземно море. Преди това то е било изолирано сладководно езеро и това малко повишаване на морското ниво всъщност предизвиква преливане на Средиземно море и то залива Черноморския басейн. Така. Да. Сега. Значи Черно море преди 7500 години, това е възрастта на нашите дати, на валежите, всъщност е било сладководно езеро. И нивото му е било цели 100 метра под сегашното ниво. И изведнъж водите от Средиземно море нахлуват и заливат територия, която е една България и половина. Около 160 000 квадратни километра. И нивото на Черно море се изравнява с нивото на Световния океан. Това нещо е изследвано и датирано от нашите колеги от Института по океанография във Варна, които правят морски експедиции, сондират, това са техните сондажи, сондират дъното на Черно море и вадат ядки от там. Те констатират, че цялото дъно на Черно море е покрито с умряла органична материя, която на места е дебела до 1 метър. Това са
микроорганизми, главно и животински и растителни организми, които са живели в сладките води на Черно море преди заливането му от солените води. Те не могат да живеят при висока соленост, по тази причина са измрели. Този материал се датира много лесно и много добре с радиовъглеродно датиране и се оказва, че датировките на заливането на Черно море съвпадат в рамките на експерименталната грешка с нашите датировки на валежите, което е един много интересен резултат. Това е апаратурата, с която работят колегите от Института по океанология. Това е изследователския кораб Академик. Той разполага с мини-подводница, сонари и много други уреди. Това е третата група, която работи по въпроса. Това е американския професор Уилям Райан от Колумбия университет, който е много известен. Той също работи, изследвайки Черноморския басейн. Тук го виждате на борда на Академик по време на една наша съвместна експедиция преди няколко години. Сега обаче да се върнем на нашата част от тези изследвания. Когато ни дойде идеята за този механизъм за падане на астероид върху Слънцето, ние предложихме една само качествена хипотеза за тази работа, но в последствие се оказа, че има доста астрономически наблюдения, които могат да бъдат използвани за количествено оценяване на размера на астероида, който трябва да падне върху Слънцето, за да предизвика такъв поток. Това, което виждате тук, са снимки на сблъсъка на парчетата от кометата Шумейкър-Леви върху Юпитер. При едно от преминаванията и около Слънцето през 1994 година тя се разцепва на 7 парчета и те падат всичките върху Юпитер, като това е най-голямото парче. Импакта или взрива му е с размерите на Земята. Самия радиус на кометата преди разцепването е някъде около 1 км и ние използвахме тези наблюдения за калибриране на нашите сметки. Тук виждате голямото петно на Юпитер, което също е с размерите на Земята. Това е импакта от удара с най-големите парчета на кометата. Така, наблюденията, които видяхте, позволяват следната калибровка. Кометите имат плътност около 1 грам на сантиметър кубичен, докато астероидите имат плътност около 3 грама на кубичен сантиметър. Така, радиуса на импакта на астероида би следвало да бъде 4326 пъти приблизително по-голям, отколкото радиуса на астероида. Ние използвахме това, за да моделираме повишаването на слънчевата радиация в резултат на сблъсък на астероиди с различен радиус със Слънцето. Използвайки тези параметри, ние изведохме това просто уравнение и направихме с него едни други прости сметки, от които се оказа, че ако радиуса на астероида е 2 км, той трябва да предизвиква повишаване на слънчевата радиация около 8%. Обаче, ако този радиус е 3 км, той би следвало да предизвика повишаване на радиацията на Слънцето с 90%. Което вече е страшно много и това би довело до много по-тежки последствия, според мене, върху Земята. Сега тези сметки са малко занижени, понеже Слънцето не е с температурата на Юпитер, то е нагрято с повече от 5000 градуса повече, така че взрива на астероид върху припадане върху Слънцето трябва да стане много по-бързо и да има по-драматични последствия, но това много трудно може да се предвиди и да се окачестви. Сега, тук ние правихме едни собствени анимации с един наш студент от кръжока по астрономия към Университетския център за космически изследвания, които са не толкова красиви, но по-достоверни от тези на National Geographic. Това е Сатурн.
Ето го астероида, който минава покрай Сатурн, деформира му се орбитата и тук пада върху Слънцето. Сега има една анимация, която по-добре показва, прощавайте, сблъсъка, макар че е направена малко по-артистично. Това е Сатурн, това е астероида. Сега, при сблъсъка на астероида върху Слънцето, той ще изхвърли част от горната обвивка на Слънцето и ще изкара на повърхността му отвътре по-гореща материя, която ще свети по-силно. По тази причина тук материята, която изхвърчи отвътре, изглежда по-силно. Тези анимации ги правихме за една голяма конференция в Индия, която беше организирана от Международната геосферна програма и в частност от нейната подпрограма PAGES, това значи Past Global Changes или глобални изменения на климата в миналото. Тази конференция беше събрала една много необичайна компания. Тя се състоеше от слънчеви физици, геофизици, географи и археолози. По тази причина, освен този доклад, който беше свързан с катастрофичния механизъм за генериране на потопа, ние представихме още един доклад за предизвикване на миграциите на народи в резултат на заливането на Черноморския басейн. Сега тук ми се случи нещо много невероятно. Веднага след моя доклад пристигна декана на съответния факултет с една флашка и каза: извинете, може ли вашата презентация, за да я показваме на студентите, да ги обучаваме? Което за мен беше много фрапиращо, тъй като точно това, което на него му се видя много интересно, бяха нашите анимации, които бяха правени няколко дена преди това, буквално в нощта преди да замина нататък. Сега, цялата тази работа има и много сериозни данни, които са свързани с миграциите на хората и въобще свързани с човешки процеси, които също могат да бъдат датирани по това време. Освен този доклад, който беше на въпросната конференция в Индия, изнесе преди 10 дена още един подобен доклад на една конференция по древни култури в Юго-Источна Европа и Източното Средиземноморие. Но това са вече неща, които излизат извън обхвата на нашия семинар. По тази причина те ще бъдат разгледани в няколко самостоятелни семинара. Първият от тях ще бъде една лекция на кръжока по астрономия към Университетския център за космически изследвания и технологии, където ще говоря главно за океанографските данни за катастрофата, която е станала в Черно море, и ще загатна малко въпросите за преселенията, които са предизвикани от нея. След което ще следва още един семинар. Значи, този семинар ще бъде в сряда, тази сряда от 7 часа в аудитория А209, която е под нас. Който иска, може да заповяда. Следващия семинар ще бъде на 7 ноември. Това е пак сряда от 9 часа, отново в 209 аудитория. Този семинар обаче вече ще бъде семинар на Университетския център по космически изследвания и технологии, съвместно с семинара по древни цивилизации. И в него главно ще акцентираме върху древните преселения и тяхното значение за обособяването на европейските народи. Значи, само няколко думи за методите, които са използвани в това изследване. Съвременните космически технологии позволяват много интересни приложения на дистанционните изследвания, в частност определяне на точните географски координати на топоними, които произлизат от имената на разни древни народи, и те вече могат да се нанесат върху картата и да се види как са мигрирали в много древни периоди, много преди възникване на писмеността. С това нещо са получени едни резултати за миграциите, които са много интересни. За съжаление, този метод обаче не дава възможност за датиране. Но има лингвинистични методи, които
дават датировки, които са не по-лоши от абсолютните датировки в физиката. Значи лингвистиката е напреднала много и те разработват методи, които са аналогични на радиовъглеродното датиране по разпадане на връзките между езиците на народите. И те всъщност са датирали, че обособяването на индоевропейските народи започва точно 7500 години назад, което съвпада с датировката на потоп. Тогава, преди това, всички европейски народи са били един народ, който е живеел по крайбрежието на Черното море. Тя ги наричат индоевропейци, след което те започват да се обособяват. На едно место отиват едни, стават немски народи, на друго място отиват други, стават гръцки, на трето място отиват други илири, траки и така нататък. Разбира се, това нещо е подкрепено и с археологически материали. Те са не многобройни, но има такива, така че от тях също могат да излезат някакви дати. И последният тип данни, които също са много интересни и също показват подобни процеси, това са генетичните изследвания на различните европейски народи, които също показват, че преди доста време те са били всъщност един народ и почват да се разселват. Сега, основните заключения на този семинар. Слънчевите вариации директно форсират глобалната повърхностна температура на Земята. За да оценим антропогенното въздействие върху глобалните изменения на климата, първо трябва да изучим слънчевите въздействия върху него. Съществуват нелинейни механизми за усилване на въздействието на слънчевите вариации върху климата, които вероятно предизвикват значителна част от глобалното изменение на климата на Земята, особено преди 1975 година. Климатичните цикли с продължителност под 15 000 години често имат слънчев произход. Сега, къде са публикувани тези неща? Местата са многобройни, но това са две от най-интересните места. Особено тази енциклопедия. Това е една 6-томна енциклопедия, американска, която се издава от Thomson Company, същата компания, която издава рейтинговата система на списанията, Citation Index и Web of Science. В нея са влезли основните заключения от това изследване, тъй като ние писахме главата по палеоклиматология в тази голяма енциклопедия. И най-накрая благодарности. Тук са изредени над 10 различни проекти и договори, голяма част от които са международни, в рамките на които са правени изследванията, които бяха представени тук. Благодаря ви за вниманието. Имате думата за въпроси и коментари. Лампа. За съжаление не бях в началото, така че не мога да правя анализи, но това, което последното чух, особено за падането на астероид в слънчевата повърхност, не знам как сте правили тези оценки. Доколкото имам представа, ако не се лъжа, разбира се, поправете ме, значи при навлизането на астероид в Слънцето, високотемпературна плазма и процесите на разтопяване едва ли могат да предизвикат такова изсветване и повишаване. И не знае тази оценка как сте я направили, защото по някакъв принцип повишаването на така нареченото бяло светене, тук има астрономи, които би трябвало да имат съвсем други механизми. Така че тук малко има според мен неяснота и поне аз не съм запознат с тези оценки, които ние сте ги правили, за да може да се даде така разбираемо появата на повишаване светенето, т.е. излъчването от Слънцето и слънчевата атмосфера. Това ми е първият въпрос, който бих искал да дадете обяснение. Това по принцип сте направили. Това е така, значи, в действителност това е нещо, което не става всеки ден. По тази причина това е
един процес, който е свързан с един модел. Той е докладван на няколко международни конференции по слънчева физика. Дискутирали сме го много пъти. Значи, това, което става е следното. Слънчевата корона е нагрята до 1,6 милиона градуса Келвин. Но тя е изключително рядка. Тя е по-рядка даже от земната атмосфера. Така че ако астероид падне фронтално върху Слънцето, той ще стигне до фотосферата преди да се изпари. Това, което става при достигане на фотосферата, това е видимата повърхност на Слънцето, която е нагрята до около 6000 градуса. Достигайки до фотосферата, там плътността на материята се качва с 10 на 8 рязко, при което това е все едно удар в твърдо тяло. Примерно, както човек, ако скочи от 100 метра върху водна повърхност, той ще стане на все едно, че пада върху бетон. Същото нещо става и с астероида, удряйки се в фотосферата на Слънцето. При това нещо ще стане взрив, както е станал взрив при удара на кометата в Юпитер. Между прочим, тези астрономически наблюдения показват, че светимостта на Юпитер се е качила драстично, макар че той свети с отражена светлина, именно в резултат на този сблъсък, тъй като това са наблюдения в инфрачервената област. Това е температурно излъчване на планетата, в което са правени тези снимки. Същото нещо ще стане със Слънцето, обаче причината е друга. Удар на астероид върху фотосферата трябва да предизвика взрив. Този взрив изхвърля материята, която е на повърхността на фотосферата. Значи, под фотосферата се намира конвективната зона на Слънцето, която горната й част е нагрята до около 10 000 градуса Келвин, а вътрешността е нагрята до 2 милиона. И тя е много по-плътна, отколкото е плътността на короната. При това положение взрива изхвърля материята от повърхността и излиза отвътре материя, която е нагрята до много по-голяма температура. Но всъщност това, което прави нашия модел, ние моделираме разпределението на температурата в тази полусфера. Значи взрива по принцип на тази повърхност ще образува две полусфери. Едната е над Слънцето, другата е под повърхността. Тази, която е под повърхността, има различно разпределение на температурите в дълбочина. Значи, знаете, че дебелината на конвективната зона е, това нещо даже е написано тук, но аз не го четох, дебелината на конвективната зона е от порядъка на 200 000 км. При това положение, предполагайки, че имаме едно постепенно повишаване на температурата в дълбочина на конвективната зона, ние изчислихме, че температурата нараства с 10 000 градуса на 1000 км или с 10 градуса на километър. Използвайки тези изчисления, ние вече калибрираме разпределението на температурите по стените на тази сфера, която се образува, и смятаме центъра на тежестта. Къде е? И всъщност тази материя, която излиза отгоре, предизвиква повишаване на ефективната температура на Слънцето. Самото излъчване на Слънцето има спектър на излъчване на абсолютно черно тяло, с разлика само в високоенергетичния и късоенергетичния край. Излъчването на абсолютното черно тяло зависи от четвъртата степен на ефективната му температура. Така че малка промяна в ефективната температура на Слънцето предизвиква много големи промени в светимостта на Слънцето. Това е същия механизъм, по който появяването на слънчеви петна върху повърхността на Слънцето предизвиква повишаване на слънчевото излъчване. Абсолютно същия механизъм, просто тези по-горещи участъци, които са по-големи по площ, около слънчевите петна и с по-висока температура от средната температура, те започват да доминират, предизвикват малко повишаване на ефективната температура на Слънцето
и това предизвиква повишаване на слънчевата светимост. Това е механизъм. Може ли само? Да. Значи до тук всичко това, което обяснихте, мисля, че е така, но има един такъв момент. Дупките, короналните дупки, които се наблюдават в момента и слънчевите петна върху короната, фактически са в фотосферата, фактически са резултат от магнитни процеси. Докато тук такива нямаме, именно този процес може би малко не съвпада. По този въпрос мислили ли сте или не, защото реално няма такъв мощен магнитен механизъм, който поне падането на този астероид не би трябвало да предизвика върху тази мощна магнитна машина, да я нарече като цяло, такова изменение на магнитното поле. Може това всичко разпределение, може да стане, да. Но именно този механизъм, за който вие говорите, т.е. на магнитно преразпределение и създаване на тези структури и така нататък, тук според мен липсва. Това е абсолютно верно, да. Значи този механизъм въобще не е свързан с промяна на магнитното поле, които предизвикват дългопериодичните промени, 11-годишните цикли. Сега тук има един друг въпрос, който е абсолютно нерешен. Между другото, даже механизмът, по който се образува 11-годишния слънчев цикъл, също не е твърдо установен. Има няколко хипотези. Но механизма, по който се генерират вековите и хилядолетните цикли на слънчевата активност и на слънчевата радиация, това абсолютно никой няма никаква идея такъв. Всъщност тези цикли, някои от тях са изключително мощни. Най-мощният цикъл, който съществува на Слънцето с период около 11 500 години, който променя и земното магнитно поле, променя също така, ако се върнем към тази таблица, където бяха съпоставени продължителните цикли, това са циклите на дипола на земното магнитно поле. Това са циклите на промяна на радиовъглерода. В интерес на истината оказва се, че има цикли, които съществуват в слънчевата радиация, които тук ги няма. Сега това нещо може да е свързано с самите данни, тъй като разделителната способност на статистическите методи зависи от продължителността на реда, а тези измервания на въглерод-14 са много по-къси като брой данни, отколкото тези, по които са получени слънчевите цикли. Така че не може да кажем с 100% сигурност, че тези цикли тук отсъстват, но не е изключено да има такива, които не са свързани с магнитното поле. Благодаря за информацията. Тя е интересна и за по-широко, разбира се. За мен важен въпрос е какви са нелинейните механизми, чрез които слънчевата активност влияе на Земята, тъй като промените на слънчевата константа те не надвишават 1%, както се казва. Това води до значителни промени. Изяснено ли в климата тук, изяснено ли какви са тези нелинейни? Значи в момента се изяснява, има един голям експеримент в ЦЕРН, даже, който е посветен на тази работа, той се нарича Клауд. И той е свързан с влиянието на космичните лъчи върху климата на Земята. Значи има такива данни, които показват, че космичните лъчи могат да служат за центрове на кондензация на пара в атмосферата, т.е. за образуване на облаци и се предполага, има някои данни, че този процес влияе върху валежите и дори върху температурата на Земята, но това нещо се работи още, както като експерименти, така и като изчисления, тъй като данни за вариациите на потока космични лъчи има само за един доста къс период, някъде от порядъка на 50-60 години, примерно, така че това нещо все още не е изяснено. Има и други идеи. Един от тези механизми е свързан с слънчевия ултравиолет.
който предизвиква фотохимични процеси в атмосферата, и последният възможен механизъм е свързан с пренос на въздушни маси между различните части на атмосферата, т.е. с куплирането на атмосферата. Сега малко повече ще кажа за механизма, по който въздействат вероятно космичните лъчи върху климата. Значи потокът космични лъчи извън Слънчевата система, той е относително постоянен в рамките на 30%. Но навлизайки в Слънчевата система, голяма част от космичните лъчи се екранират от Слънчевото магнитно поле. По тази причина космичните лъчи, които достигат до външната част на земната атмосфера, всъщност са модулирани от Слънцето. Колкото е по-висока слънчевата активност, толкова по-нисък потока космични лъчи и обратното. Същевременно слънчевата активност има много проявления. Едната е повишаване на магнитното поле на Слънцето. Друго проявление е повишаване на самата светимост, самото излъчване на Слънцето. Като тези двете обикновено върват в синхрон с времето. Тоест в момент, когато имаме по-ниско магнитно поле на Слънцето, имаме всъщност и по-ниска слънчева светимост. Обратното, когато е по-високо това поле, имаме по-висока слънчева светимост. Какво става с космичните лъчи? При по-висок интензитет на магнитното поле, потокът космични лъчи е по-нисък. Образуват се по-малко облаци в атмосферата и тя има по-висока прозрачност. По-високата прозрачност води до достигане на по-голямо количество слънчеви лъчи до Земята. Тоест, това е един механизъм, който всъщност умножава въздействията на вариациите на слънчевата активност върху количеството слънчева радиация, която достига до Земята, и по тази причина въздейства по-силно и върху климата. Но вероятно не е само това. Освен това, оказва се, че има положителна обратна връзка между отделянето на въглероден двуокис и слънчевата радиация също. Така че там има едни доста сложни механизми, които са слабо изследвани и в никакъв случай не може да се каже, че са твърде установени. Но за сега със сигурност може да се каже, че има такива механизми. Как стават, вече това е обект на следващи изследвания. Даже ние тук с колеги от БАН писахме разни проекти, по които да работим по тия въпроси, и още много работа трябва да се свърши, за да стане това нещо ясно. За всички ясно точно в този момент е, че вашето изследване се допира до световно ниво. В момента, в който вие се опитате да изчислите големината на този астероид. Така. Взели сте под внимание един друг много важен въпрос, че ние не сме получили 100% от енергията, излъчена след сблъска, тъй като сами знаете, че Слънцето се върти и въобще това е една нестабилна система. Или казвам с други думи, това е като едно фенерче, което се върти много бързо. И ако гледате, то ви заслепява само в един момент, в момента, в който снопът ви удря. Така че е възможно астероидът е бил с по-голяма големина, защото ние не сме получили 100%. Ние сме получили енергията от Слънцето само в момента, в който това петното се обърнало към нас и ни е ударило така. След този момент, някаква цикличност момент с някакви времеви показатели, в който е било по-слабо и по-силно. Следователно, вие правилно сте го изчислили, нали, в някаква степен, но може би е по-голямо. Това взели сте го под внимание, това е първото, което, нали. А второто по-веселият момент, че в крайна сметка вие може да изчислите кога е бил този поток, нали. Тие смешки в Библията за Ной и така, това са за всички ясно, че са абсолютни измислици, но как 7500 години ние сме получили все пак тази информация като хора, след като не е имало писменост, дори не се говори, че 7500 години не е имало и говор. Примерно юдитите, това вече са на 5000 години, тяхната цивилизация. Ние 1300 казвате, а 7500 как сме го получили като знание това нещо? Да, значи вашите въпроси са изключително интересни, и това е един друг аспект, който не съм го засегнал.
Да. Значи нашите изчисления са направени предположение, че астероида се сблъска в Слънцето в момента, в който се вижда тази част от увивката в атмосферата на Слънцето, гледа към нас. Да, това е действителност така. Ако е ударил в момента, в който, ако е ударил отзаде, всъщност Слънцето, тази част след време ще се обърне към нас и тя вече ще бъде с по-ниска температура, тъй като процесите на смесване на материята на Слънцето ще започне да намалява температурата. Нали? Тя започва да се осреднява с останалата. Това е абсолютно верно. Сега, това, което не споменах тук е, че има много малко астероиди с радиус по-голям от 2 км. Именно по тази причина такъв сблъсък е наблюдаван само един път в човешката история и е записан само един път в човешката история. Сега друг един много интересен въпрос е, от въпросните предания има един интересен момент, че небивалите валежи са траяли 40 дена. Сега, ако си представим, че астероидът е ударил Слънцето в момента, в който, т.е. в тази част, която е в края на Слънцето, то ако се върти в тази посока, той удари тук, гледа към Земята в продължение на примерно 13-14 дена. След това този участък минава от задната страна на Слънцето, ние не го виждаме. При следващия оборот той започва да гледа отново към нас. Следващия оборот е също 13-14 дена, т.е. тези два такива оборота са точно 40 дена. Така че никак не е изключено в действителност голямото нарастване на слънчевата радиация да е траяло точно 40 дена. Сега, от историческа гледна точка, тук нещата седат малко по-сложно. Значи, най-древната писменост е шумерската, като тя датира примерно на около 5000 години. Това не значи, че не са имали език. Те са имали език и са говорили. Най-старите записи на историята на потопа са намерени в Шумер, но те не са на шумерите, те са на един народ, който се нарича Кути. Впоследствие са известни като Кути-гури. И върху тях, да, точно така е. Тоест наши предшественици. Да, точно така. На тях е написана абсолютно същата история, която е написана в Библията, само че имената на хората са други, имената на географските места също са други. И така, Ноевият ковчег не се казва Ноев ковчег, а се казва Магур, което на техния език е значило кораб, къща. Това име доста много прилича на пещерата Магурата, в която има едни много древни рисунки на пещерни хора, но това може и да е случайно съвпадение. Сега по-интересно е мястото, където е заседнал въпросния Магур. Това е планината Нисир в земята на Кутите. Там е така описана. Къде се намира планината Нисир и къде са били земите на Кутите, дали са тези преди потопа или след потопа, това е една друга тема, но това ще го дъвчеме на третия пореден семинар, за който стана въпрос. Сега за езика. Значи, смята се, че езика е възникнал в един период някъде между 15 000 и 10 000 години назад. Членоразделната реч става въпрос и тогава всички предшественици на съвременните индоевропейски народи, т.е. всички европейски народи, индийците, тюркските народи и угрофинските народи, т.е. унгарци, финландци и всякакви други такива, са живеели заедно. И мястото, където са живеели, по топоними се определя между Днепър, Днестър и Рейн. Т.е. това е Централна Европа. След което те започват да се разселват постепенно, обособяват се и така нататък, докато се стигне до съвременните народи. Освен това, много логично е хората, които са живеели по това време около Черно море, ето тук,
да помнат този катаклизъм, тъй като в резултат на него са били наводнени техните земи. Сега Бил Райан е направил една доста смела оценка, че наводнението на тези земи е станало за не повече от една година. Пълна загадка за мен е начинът, по който той е определил скоростта, с която са наводнени земите. Но така или иначе тези селища, които са били по брега на Черно море и на цялата тази територия, хората са се изселили и те са бягали надалече, за да не ги засегне някакъв подобен процес. Може ли да се върнем в по-много време? Да. Всичко това, което чух, е извънредно интересно. И в повечето неща вярвам, че са точно така станали. Но нищо не коментира за последните 35 години. Последните 35 години, значи, лоши неща стават. Лоши неща стават, ще се върнем пак на кривите. Така. Значи има някои астрономи, които предсказват глобално застудяване скоро в резултат на вариациите на слънчевите цикли. Такъв процес със сигурност ще идва, тъй като следващия ледников период постепенно се приближава, но ледниковите периоди са с честота не по-кратко от 19 000 години. Тоест това няма да стане скоро и бързо. При това ледниковите периоди са свързани с орбитални вариации, за които нямахме време да говорим, но орбиталните вариации имат синусоидална форма. Става въпрос орбиталните вариации на количеството слънчева радиация, която стига до повърхността на Земята. Сега това, което е стряскащото е, че количеството слънчева радиация, което стига до Земята, пада в момента, както го предсказват и астрономите, обаче температурата продължава да нараства. Това не е температурата на въздуха, това е глобалната температура на океана, която е свързана с топенето на ледниците. Което значи, че морското ниво продължава да се покачва, което също е факт. И въобще нещата не изглеждат с много розови. Сега обаче много трудно могат да се направят прогнози за бъдещето, най-вече защото слънчевите цикли не са строго периодични, те имат различен период. Освен това, те имат и различен профил. Това е един въпрос, който тук не го застъпих, но от 11 годишния слънчев цикъл знаем, че те могат да бъдат симетрични, асиметрични, с различна степен на асиметрия и така нататък. Тоест, не може да се предвиди наклона на спадане на един слънчев цикъл. Практически това нещо за сега е непостигнато. И по тази причина много трудно може да се предвиди наслагването на слънчевите процеси с антропогенното затопляне. Също така, както и трудно може да се предвиди развитието на икономиката и изгарянето на горива. Как ще върви в бъдещето, така че аз специално се въздържам да давам каквито да е количествени прогнози. Тоест, оказва се, че количествените прогнози за това, което ние го правиме, се дават по-трудно, отколкото прогнозите на това, което е станало на Слънцето преди 7500 години. За съжаление. Все пак, каква част от затоплянето се дължи на слънчевата радиация и каква част на парниковия? Значи, двете действия. Да, значи това тук са го казали доста добре. Словаки, между другото, това е директора на Макс Планк институт за слънчева физика. Около 50% от нарастването на температурата след 70-та година е антропогенна. Това е една оценка, която звучи така доста реалистично за момента, но тази тенденция нараства, след като имаме спадане на
слънчевата радиация продължава повишаването. Тази тенденция нараства. Един коментар също. Вие говорихте за 100 годишния цикъл на Глайсберг, който се вижда много добре, минимум там около 1900 година, вероятно следващото десетилетие пак минимум. Вижда се и долу в морската температура, минимум там около 1900 година и въпреки, че сега се очаква минимум вследствие на 100 годишния цикъл на Глайсберг, има нарастване. Така е, да. Да, този цикъл също има променлива продължителност. За съжаление, той не е точно 100, той е от 70 до 130 години. В рамките на поне на наблюденията на слънчевите хътна и на измерването на температурата, все пак да не забравяме, че термометър е изобретен не много отдавна. Така че директни инструментални записи няма кой знае колко много. Да, всъщност това, което тук виждаме много ясно в горната крива, това е въпросният цикъл на Грайсберг, известен като вестови цикъл на слънчевата активност и в този случай това е и вестови цикъл на слънчевата светимост. Първо да те поздравя за чудесната идея да въведеш астероида в тези нерегулярни изменения на слънчевата активност. Но в твоя модел ми се струва, че има един недостатък. Ако правилно съм разбрал, че астероида се разпада или експлодира точно на повърхността на фотосферата. Би трябвало едно голямо тяло да има някакъв инерционен момент, някакъв интервал от време, преди да достигне етапът на експлозия. За този интервал от време тялото ще измине някакво разстояние вътре в тялото в фотосферата, а може би, ако е достатъчно голямо, и да достигне на по-големи дълбочини. Тогава модела би трябвало да се измени така, че експлозията става не на повърхността на фотосферата, някъде вътре в Слънцето. И тогава вече ще има един смекчаващ ефект, може би те 90% при голямо тяло ще бъдат по-малки, защото част от експлозията ще остане вътре при достатъчно голямо тяло. Но от друга страна, какво излиза, че ако експлозията е вътре в фотосферата, не само ще се оголи фотосферата към по-дълбоките слънчеви материи, но самите слънчеви материи ще бъдат изхвърлени навън, на една голяма площ, с по-висока температура. Да, действително този модел е много приближен. Твоята идея е чудесна. Действителност, да, вероятно, астероидът ще стигне по-навътре в самата фотосфера и може би даже в колективната зона, преди да се изяви, тъй като на него му трябва известно време да се нагрее достатъчно, за да експлодира. Това е абсолютно верно. Сега в интерес на истината много трудно може да се моделират такива процеси. И на мен ми се ще все пак да се понатрупат малко наблюдения, но вече от Слънцето, които да са на сблъсъците на кометите със Слънцето. За съжаление, съществуващите апарати на орбиталната слънчева станция не го позволяват това нещо. Сега ще се върна на една от тези снимки, само че ще се познава да видите каква е причината. Така, значи причината е, че това е коронограф. Той закрива доста голяма част от не само слънчевата повърхност, ами и от околослънчевата област. Значи, всъщност това е диска на коронографа. Това е LASTO C2 коронографа. Това е реално Слънцето. Така че той покрива един слънчев радиус настрани от Слънцето. Даже по време на едно от последните слънчеви затъмнения, колегата Джей Пасахов, който е шеф на
международната група от специалисти по наблюдение на слънчеви затъмнения, специално правеше наблюдения на слънчевото затъмнение, за да види короната в тази област, която не може да се наблюдава от слънчевите кронографи. Всъщност на нас не трябват наблюдения точно в тази област. И то достатъчно често, така че да се види какво става при сблъсъка на кометите със Слънцето. За съжаление, все още няма такива инструменти. Да се надяваме, че в бъдеще техниката и методите ще напредват, така че това нещо директно да може да се наблюдава. Тогава вече моделите могат да се подобрят значително. Тази ваша оценка как беше приятел от световната научна общност? Може да няма и други оценки. Значи, оказва се, че няма. Това нещо е докладвано на няколко международни конференции по слънчева физика. Не е ли публикувано някъде? Публикувано, разбира се. Отзивите? Отзивите, общо взето, след като няма други хора, които се занимават с тази работа, няма някакви, кой знае какви отзиви. Отзивите са много интересно, уникална идея, всякакъв род такива неща, но никой конкретно не може да се ангажира с никакви нито конкурентни модели, нито нещо по същество. При това е нещо, което се върти доста отдавна в слънчарската общност, но въпреки това няма някакви по-добри идеи. Чисто и просто тези процеси са страшно сложни. По принцип, процесите, които текат на Слънцето, се описват с магнитна хидродинамика, тъй като това, което става, течението, т.е. хидродинамиката на слънчевата плазма е свързано с преместване на замразени магнитни линии в нея. Тоест, магнитните процеси влияят върху хидродинамиката и хидродинамиката също влияе върху магнитните процеси, така че това е един формализъм, който е доста сложен и на макроскопско ниво много трудно